Следващите две книги издадох, когато станах точно на 50 години. И първата от тях се казва "Временно безсмъртие". Това е стихопроза. Има колкото сатира, толкова и лирика в нея. И имах нахалството тази книга да я посветя на студентите филолози през 2055 година. Когато я подарих на Боян Биолчев, той каза да сме здрави и читави и в 2055 година да се срещнем и да се кажем на здраве. От нея мога да прочита нещо сатирично. Временно безсмъртие. Аз нямам право да умирам през следващите 100 години. Пари на заем ми не дават мира, настръхват моите роднини и утре, ако хвърлят топа, най-близките ще ме намразят, лихвари вкъщи ще потропат и банка Валяк ще ги гази. Какво е кредит 10 бона да вземеш, а да върнеш двойно? Жена ми ситни сълзи рони, аз казвам ми: бъди спокойна, написал съм бестселър, мила, и трябва малко време само. Кинжален поглед в мене впила, тя сърце хълца, то е драма. Настръхват моите роднини и моят заем им не дава мира, зато и през следващите 100 години аз нямам право да умирам.